Ама се отново и второто видео. Аз съм много зле. Сори хора. За горе-долу втори път май няма да имаме админа Билзо, който да снимам. Миналия в събота не снимах, ама след съм серии бях повече от 15 минути. Все двете ми или трите ми са пак повече от 15 минути. Това ми е трета или четвърта. Сори хора. Но поне имахме пица. Вече аз се ядох за повече спи. И 10 000 правим 1,5 дъка. Имаме вече Wing Boost 1,5 трилиона. Ще стигнем на 580 лева. Аз пък 800. Къде е 800? Къде е 580? Бунката вече има двама нови приятеля, които да го видяха как играе. За Golden Cheese, Golden Milk. Топ. Ето тук му дадоха. Ето с куколския скин, който гледа сега. Ей тоя, Ейтос. И то зеления. 5000 ли? Дайте ми един батал искам. 10 вина. Ставам 580. Най-добре играч на играта, но написах Double Battles, понеже не играхме в батърите, в Contest и като цяло почва е много добър, нали? Да му кажа, нали, Диджи? Я ми покажа той за мен, гайс. Какво с Диджи? Double, гайс. Най-добре играч е буквално импрес двунката. What the fuck the fuck? Бата смешно не виждам. От онорския чат или на админите. Я ще вземем от... Ще фармим се победим от първият стейдж. Защото много бъгва. Аз не играм на втори. С това бъгване, колко ми да... 3 билиона. Това са много. А пък още от първия стейдж. Анта, 3 по 10 колко е? 3 по 10, 30. От 300 милиона на 3 билиона. Математика. Давай, гайс. Много исках това гола, но няма описам, гайс. Хора, напишете дали сте направили пълно с най-добре играч на играта, той са описали някакви път. Май ще дицаме на пълно, гайс. Ще дицаме на пълно с него. Дабъл, поча, гайс, на кеф много. Остават, ще прави сплинг. Лукимент. Дабъл. Хора, аз мисля, че на два пъти как взема по 3 билиона, правя едно такова. Не знам. Също и че като станем и две, ще броя колко 3 пъти по 3, колко пъти ми трябват по 3 билиона. Един. Не.
2. Повече от 30. Добре, точно 30. 3 по 3 билиона. Значи 9 билиона трябва да вземем за едно такова. Взимам 3 по 3 билиона, така че... О, секцион. Дълго. Бе, ако е харесва през 2026 с секцион. Неизвестната игра сигурно до края на 2027 ще е плюс 1 Keyboard Escape. И на мен може да ми е известно докато не стигна всичко на макс. Може би. Кой знае, вонката има всичко на макс. Играя все още. Те искат да се отказват. Няма да си имаме 2 трилиона, това е ясно. Аз няма да се откажа, че... Просто покажа как става. Даже и 3. Ама ето вижте, вече сме на един съвършенец. След първи един бато вече бяхме там на 51 трилиона победи. Почти 65. Още един и това пъти ми трябва, защото не ги броях. Още един значи. Или 2. Се е самата класика. Не паднах. Значи ще на научна сила, примерно беше окей. Това беше добър. Бегай. Бегай с 300. Бегай. Там се срещат с Георги. Казай да не звъни, като те будят. Бате, как някои хора имат тези колела? И аз искам колелата. А не знам къде да ги вземат, не са с Robux. То Robux не ги дават. Ама и W. Може би е W. И дори да съм стигнал 70 лето, на следващият мултиплеер уинове съм, така че спид по-точно. 250 милк. Вонката има към 180. Значи той е много добър. Тя ми, както ги даваха този път, да разбрах, че във всеки сървър един вид някои хора получават. Са примерно в сървъра, един човек е получил гол. Айде, отивам. Тук ли? Аз вече искам само, че да фарма такова. Дали ще стигнем 85 или малко време, надали. 6 минути. Бъде, що винаги смотрите това тук е вонката. Вижте го, бъде.